А сега продължаваме с една друга важна тема. Бюджетната комисия в парламента прие на първо четене законопроект за защита на длъжниците от колекторските фирми. Как текстовете в закона ще гарантират по-добре правата на потребителите и каква е позицията, разбира се, и на фирмите за събиране на вземания. Гости по тази тема тук при мен са Деян Драгиев, адвокат, и Лилия Димитрова, председател на Асоциацията за управление на вземанията. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Сега първо към вас, господин Драгиев, да изясним как текстовете в този закон, реално, ако останат в този вид, разбира се, защото предстои да бъдат дискутирани, подобряват или защитават по-добре правата на длъжниците. На първо място следва да се отбележи, че всъщност това е проект на закон, който мисля, че за втори път се внася в парламента. Предишният път е било в предишния парламент. И това е така, защото всъщност той, целта му е да пренесе в българското законодателство, да въведе директива на Европейския съюз, да я транспонира, и по силата на това всъщност това не е, така да се каже, един оригинален български закон. Това е са текстовете на съответната директива, която изисква от България да въведе регламентиране в отношенията между между кредитните институции, лицата, на които се възлага събирането на дълг, и лицата, които купуват дълг. Т.е. това са две отделни понятия, така наречените обслужващи кредити лица, които се занимават само с събирането на вземането, и лица, които са наречени купувачи на кредит, купувачи на дълг, която цел е те изобщо освобождават кредитната институция от това вземане в нейното портфолио и вече оттам нататък стават собственици на това вземане и го събират самостоятелно. Сега, вътре в този законопроект са посочени конкретни задължения, насочени към, както казахте, защита на потребителя, т.е. онова, което доста през годините се наложи като някакъв вид лоши, недобросъвестни практики, когато потребителят бъде по много различни начини, нека да го кажем това, като притесняван, притесняван или добре, дори и притискан да плати дълга чрез обаждание, чрез разпространяване на информация за това, че е длъжник пред трети лица. В общи линии това се забранява. Забранява се той да бъде търсен от 20 часа вечерта до 7 сутринта. Информация за кредита да бъде споделяна пред трети лица, да бъдат споделени данни от неговият личен живот, свързани с този кредит и така нататък. Но това са неща, които по мое лично впечатление така през годините бяха така маркирани и в съдебната практика, и в практиката на Комисията за защита на потребителите като лоши практики, и които намаляха с времето. Не твърдя, че не се случват. Разбира се, че се случват, но така или иначе самия пазар се е напаснал да цели избягването на такива практики, но така или иначе това вече ще се превърне изрично посочено в закон. А по какви начини колекторските фирми ще могат да се свързват с длъжниците? Мисля, че и това е регламентирано малко. Да, регламентирано е, че трябва директно да се свързват с длъжниците по телефон, в писмена форма, с електронни съобщения също така, и да изясняват изцяло каква е информацията за дълга, а специално когато и състоянието на дълга, а специално когато става въпрос за купуване на вземане, т.е. то е прехвърлено от кредитната институция към така наречените в закона купувачи на кредити, да бъдат изрично уведомени и от двете страни, от кредитната институция, от купувача, за това, че има прехвърлено такова вземане. Ли очевидно се цели да се избегне практиката, в която вие, като потребител, сте изненадан от това, че вече титуляр на вашето вземане е друго лице, и то ще предприема евентуално включително и съдебни действия срещу вас. Но така или иначе, по закон, такова уведомление би следвало да се дава на длъжника, защото това е прехвърляне на вземане, така наречената цесия, в която така или иначе трябва да бъде уведомен длъжника за нея. Госпожо Димитрова, каква е вашата позиция на вашата асоциация по тези текстове? Нека да започна с това, че ние всъщност подкрепяме изцяло не само това, че трябва да има такъв законопроект, ами голяма част от клаузите, които са залегнали в настоящия законопроект.
Има обаче някои спорни елементи, за които според нас е добре да се говори и да се знае от обществеността също така, но обикновен език. Не е необходимо всички да сме юристи. На първо място трябва да се отбележи, че и към настоящия момент фирмите, които изкупуват кредити, се лицензират в БНБ и са финансови институции. Тоест това не е някаква иновация. Това за лицензионния режим, в който те трябва да преминат на работа, не е новина. То се случва и в момента. Ние сме лицензирани от повече от 15 години. Съответно, включително в момента, част от изискванията, които БНБ има към нас, са по-високи от тези, които са предвидени в проекто закона. Това, което за нас е странно, защо законотворецът твърди, че ние трябва да се прелицензираме. При положение, че това вече е факт. Какво е обяснението? Може би по някакви други правила нямаме, да се случва това? Ние нямаме много комуникация открита. Единствено, онзи ден имаше, понеже този законопроект е подопечен на първо място на Комисия бюджет и финанси, не направна, имаше заседание на бюджетна комисия, на което наши представители присъстваха, но нямаме отговор на въпроса защо трябва да има прелицензиране. Това какви трудности би административни поставило пред вас? Едно от основните неща, които директивата на Европейския съюз твърди, е, че трябва да се защитят правата на потребителите, без това да води до затруднения административни или от какъвто и да било род на съществуващата индустрия. Също така, голяма част от изискванията, които те имат към нас, от гледна точка на това кога да звъним на клиентите, по какви комуникационни канали да се свързваме с тях и всичко останало. И да, ние ги наричаме клиенти, а не длъжници, между другото. Е залегнало още в създаването на нашата асоциация, защото преди повече от 13 години ние самите искахме да изчистим репутационно името на този бранш и да покажем, че това, което ние правим, е част от екосистемата на финансовия свят. И съответно ние сме изключително важна част от тази екосистема, защото можете да си представите, че един кредит, след като не бъде обслужван известен период от време и бъде продаден на фирма от нашия бранш, то той продължава включително да се репортва към ЦКР. Ние имаме абсолютно същите изисквания. Нашия лиценз също е точка 3А от Закона за кредитните институции. Така че и към момента тези неща се случват. Споменахте прелицензирането. Какви са другите спорни моменти? Другите спорни моменти са свързани с нещо, което също няма обяснение, а именно това по административни, не е ясно точно какви механизми, да може на всяка една от фирмите, които са лицензирани, да се назначи синдик. Сега, ако сме банка и съответно имаме депозитна дейност, т.е. работим с чужди пари, това са парите на нашите клиенти, то тогава има обяснение. Защото може да се предотврати фалит на банка или нещо от сорта. Ние работим с наши собствени средства. Разбирайте, дали са наши, дали са кредит, няма значение, но ние не работим с средства на потребители. Така че това да ти се назначи синдик в компанията от нашия тип е все едно да се назначи синдик във всяка една друга търговска компания, едностранно от държавата. Което също е за нас доста изненадващ момент. Няма го в НЛП директивата, между другото. Тоест, това не разбрахме защо бива транспонирано при нас. Очевидно се прави някаква така, може би да кажем, директен груба аналогия. Не, от една страна, да, наистина по-голяма част от законопроекта е наистина един директен превод и когато става въпрос за тези разминавания в изискванията, чисто регулаторните и лицензионните към дейността спрямо сегашният режим и това, което би въвел този законопроект, нали, очевидно става въпрос за един, дори да не го наричаме буквален, но в голяма степен следваш много плътно текста на директивата, без може би да бъдат съобразени тези разминавания с действащият вътрешен български закон, както и по това, което се спомена, назначаването може би не е синдик, може би е квестор.
една така малко груба аналогия с дейността на финансовите институции, където особено при банките има възможността за налагане на такъв в превъушаване на финансовото състояние. Това са може би въпроси, които в хода на процедурата в парламента ще бъдат коригирани. И според вас ли така текста за прелицензирането на тези компании е спорен? Аз не би го нарекал спорен, аз бих казал, че и това, което и току-що казах, това, което ми прави на мен впечатление, че се прави един много плътно следващ, почти буквален превнасяне на текстовете на директивата, без да се разсъждава на база на това, доколко това е необходимо, доколко се припокрива с действащо българско законодателство и защото това, което се случи от ако се продължи по този начин, просто ще се случат няколко режима, които веднага ще задава въпроса кой е приложимият. Mm-hmm. Mm-hmm. Кой е приложимият? Тоест един юридически хаос може да възникне. Ще стигне до един момент на тълкуване в прилагането, където ще трябва да тълкува съответният орган, който е БНБ, кое да приложи. Има време да се изчистят на яснотите, така или иначе законопроектът е минал само на първо четене в бюджетна комисия, така че да се надяваме, че под формата на диалог всички тези въпроси, които в момента стоят нерешени, ще намерят своето решение. Финални думи, виждам, че искате да кажете нещо, преди да се разделим. Да, искам да кажа, че ние сме отворени за дискусия, че имаме доста сериозна подготовка от гледна точка на юридическа такава, колеги от асоциацията, така че смятаме за необходимо като браншова организация да бъдем поканени на маса за разговори, защото кой, ако не ние, знаем най-добре по какъв начин този тип дейност би трябвало да бъде уреден легално. Така че да бъде в интерес наистина на всички, а не просто да създава хаос и фиктивно да сме приели един законопроект, който не е ясно какво ще върши като функции. Добре, благодаря ви, че бяхте наши гости. Така се разделяме. Честито на всички, които празнуват днес на Голяма Богородица. Хубав ден ви желая. Довиждане!